Здравейте хора, аз съм Саш ПД, тук с мен е Цезманката. Цезманката не бяга от ефир. Опа, сега аз бяга. Как смисълте, аз съм нестоялен. И пак бяга от ефир тос. Аз спря, трябва да сложа една табелка тук, да ме признаят хората. После трябва да я прочетеш. Зад кадър направихме малко неща, съжалявам, че не можахте да гледате. Малко. Бихме се с хакер. Съжалявам, но просто... Бихме се с хакер, обаче и беше як бой, обаче губихме във водата и нещата му паднаха. Да, си заради тебе. Защо па заради тебе? Да, вярно е, че ти го удари и падна във водата. Ето това бяхме и тук се къпим, душче. Малко студена вода. Аз му се оплаках, обаче той Човек, казваш го като детенци. И тук пише Ела и се къпи в чест на Гери Никол. Която искаше да го направим. Която искаше да го направим. Аз го направих. Да. Той не Тук се бори. обрахме огънчето вече. Тук, сега ще ви покажа, басейна си е същия, няма какво да тук. Ей, това вече... Ай, също тя каза да направя още една табелка, която истина ела да я прочетеш. Тя е над леглото ми. Ма ти сега написа. Еми да, защото все пак... Ами това е общо взето. Новото ни ремонтиране. О, да, Гери Никол на едно място си беше направила клонинги и за да не им липсваме. Клонинг. Да, Ела. Това е едно от посланията над леглото ми има една табелка и там има едно послание. къде Не си? бе! Не бе! За какво? Спри бе! Спри бе, човек! Това е Гери Никол го иска. Не, вярно! Сори! Сори! Сорка! На две сърца, на няколко, на 5 сърца съм спрял табана. И защо го написа? Добре, без да иска, хайде, няма повече. Да, Няма повече, остави хипито на мира. Злодей, аз стоя в стаята си. Извинете хора, че така пещя като момиченце, ама аз мразя да се бия, защото съм хипар. Отивам в стаята си. Тук има народни мъдрости, написани от Иван Вазов. Така си. О, чай! Ела. Чакай. Ела да видиш, тук съм написал... Какво правиш там, бе, човек? Не идва човека да се представлява. Човек, спри да правиш така, става грозна къщата. Всичко загрозяваш и после пак трябва да го... Чакай, бе, ей сега идва. И за какво се криш сега? Абе, Мишко. Надава. Я ти видя глупостта. Нещо за мене. Айде. По-бързо. Много си гадена, много. Ами ти започна първи. Не, аз ти говорих, че паднах от това. Не, първоначално. Цезманката има... Бримдари... Браво. Бръмбари в главата. Всъщност това беше забавно и ми дай някакви блокчета. Веднага ми даш блокчета, иначе умираш. Ами окей, искам да умра. А всъщност не, аз мога да напиша хора. Който ляга с сърбящ пръст, се буди с мерзлив пръст.
Това аз съм го измислял, Не, Не Иван си Вазов го е измислял. Кой? Иван Вазов. Да, той във войната го е измислил и после аз го предадох от него. Ела да видиш другите две народни мъдрости, които измисли. Къде си? Направо човек моя се разплаче от тях. Къде си? Ето тук на леглото ми. А! Това е най-вярното нещо. Хора, ако сте съгласни с мене, натиснете палец нагоре. Палец нагоре. Аз мога ли да спинкам сега, защото нещо... И аз съм по народните мъдрости, нали знаеш? Да. О, човек, какво се криеш там и да ми пишеш? Сега смака ти във Не, прамък искам да направя една народна мъдрост. Алей! Без да исках. Без да исках, бе. Що го? Дей, разкарай се от моята стая. Твоята стая. Това е обща стая. Аз отивам да го варима. Не, тук вътре си е моята стая. Много забавно. И моята къде е тогава? Ами напри си. Майка ти да е лай. Сега ви варима. Чакай. Нищо не се отразява. По-бързо, бе. По-бързо. Върна ми. Който е съгласен с мен за народните мъдрости, които аз съм ги измислил. Аз съм ги измислил, не Иван Вазов. Той във войната в България на Турция. Аз съм му бил музата. Аз съм му ги измислил, а той си приписва заслугата, той е гамно копален цар. Добре, когато дойде рибата и като я взема, ще я пръсна от бой! Не ми се чака. А! Влязох в камината, лош камина. Отивам да се изкъпа. Камина? Абе ти от време на време нещо много се взел да се къпеш от това. Ами аз съм Иван Вазов, какво правя? Абе, Иван Вазов е бил смел човек. Да ти слагаш броните. Имаме доста ирони. Ще сложа Което- един чест до това за дрехи. И също ние никога няма ни трябва май това. На нас никога няма ни трябва такова. Какво? Аз казваше, бе. Не, това ще е сушилня. Сушилня. Тук слагаме дрехите. Да, Сашо, я кажи, шише с уши на шосе се суши. Шише на С какво? уши На шосе се суши. на шосе се суши. Ама бързо е ти. Шише се суши, на шосе се суши. Не, Ето те. не. Чичковите червено. Чичковчета. Това са ви го казвали много е трудно. Шише се суши, на шосе се суши. А къде ще ни е пералнята? Пералнята ще е... Един крафтинг тейбъл. Какво? Крафтинг тейбъл. Не, бе, ти по-отдяли, бе. Що? И сега ще взема пералнята. Калудрон имаме ли? Не. Кога да си стигнах нещата в пералнята? Те не ще да слагат вътре, бати още в пералнята. Къде е пералнята? Ще убия, ще заколя, ще сложа в пуишка сърна и след това ще убия. Чух да казваш, че ще го сложиш в урис с сърна. Лош огън! Лош огън!
се скъпа! Ще направя кенефа малко по-реален човек. Не, ще си е старомоден. Къде е пералнята? Не мога да я направя, човек. Нямаме необходимите айтеми. Къде ще слагаме цветята? Не знам. Не знае той. Ти още ли снимаш, бе? Ето е пералнята, аз слагам дрихт. Къде е пералнята сега? Ето е тук. Ето в банята. Ела. Ето е тук. Ходи това наргиле, бе, я ме го дай. Дай ми наргилето веднага. Човек, с това се прави по-лошо. Това е наргиле. Хора, вече си имаме и наргиле. Идеално. Да пушим. Брат, Саш 599 знае какво е наргиле. Ама ние нямаме сапун, бе. И затова ще трябваше да ме биш. Да. Дай ми Ай. сапун, че ще тръсна, бе. Нямаме сапун. Чакай, това трябва да направим някаква тайна стайчка така. Не. Ама дай ми сапун, че ще трясна, бе. И студена вода при това имаме. Да, и аз каза да ти я направя топла. Ние живеем в пещера. Ами както си искаш. Мами, дай сапун, че ще удара, бе. Дай сапун. Учиха. Дай сапун. Не, нямам сапун. Еми това беше. Умираш. Не, молята. Молята, бе. Тапанар. Молята. Как ме речи? Годин бич. Ще ми правиш. Добре, вече ми правиш нещо. Дай сапун. Откъде? Как се прави сапун в Майнкрафт? Дай кажи. Взимаш едно цвете, слагаш го в крафтинг дебъл и ето сапун. Те кажи, бе. Аз имам роза, даже. Дай ми сапун. Дай ми го. Що Ето сапун. Дай. Червен сапун. Най-накрая. Даже два. О, да. Ти си моята къпна. О, да. Какво ми правиш тук, бе? Аз си пея, бе. Виж, пилотира пацки. О, да. Ти си моето войно. О, е. Аз съм в X Factor. О, е. Добре. О, да. Ти си моето войно. Окей. На кой говориш? Чакай сега. Ми пея на X Factor, бе. Глух ли си? Добре. Чакай сега. Лелю, по-бързо, бе. Аз са къпащима. Ами Чай, спира дрехти. Къде е шампуана? Казвай! Него шампуан, его. Ама това е сапун. Това е шампуан. Чай, чихал съм. Аз отивам да се скъпа. Съм не. Добре, аз отивам път да пия вода. О, да. Извинете, хора, че забавлението се отива, но ще се Ами аз без друго трябва да свършам. Това беше от клипа. Чакай, бе, наистина ли това беше от клипа? Да, той става много голям. Чакай сега. Минути. 14 минути. Добре. Ами това беше хора от клипа. В последния момент влязох в туалетната. Аз бях Саш 59, този, който ми помогна за клипа CS манката. Да ви е харесал клипа. О, да, също и за големия финал Gamer BG е Павлин Илиев. Там.